Добро утро след 9 в минутите за култура. Днес ще ви представим нещо много интересно според мен. За първи път или може би една от първите графити изложби тук в София. Тук до мен е Насимо, графити художник, който в тези среди казва, че е най-известният. Това, което той представя, се намира в едно ново изложбено пространство, което се откри съвсем наскоро през февруари месец на Ангел Кънчев 1, галерия 1908. Добро утро и на един от галеристите, Жорж Димитров. Добро утро. Добро утро. И така, една от първите графити изложби. Първо, какво представлява това изкуство и защо толкова рядко се случват и поне тук в България подобни събития? Графити изкуството е един вид реклама отново, както всичките реклами. Само, че всеки си прави реклама на себе си. И по принцип графити означава да си напишеш името на стената. Или нещо, което искаш да кажеш. Кога се появява това нещо в световното изкуство? Изобщо признато ли е в света за изкуство? В Щатите се появява 70-те години началото, 95-та се появява в България. Със сигурност казваш 95-та, но тези надписи по стените, които ние принципно наричаме графити, те графити ли са? Всъщност това в част от вашето изкуство ли е? За някои хора графити е всичко, което е написано на стените. За мен се разделят малко на графити вандализъм и графити арт. Вие рисувате по улиците на не винаги позволени места. Преследват ли ви? Какво ви се случва? Какво? Зависи от мястото. Ако го правиш на непозволено място, може да те преследват. Ако го правиш на позволено, даже ще те платят. На вас случвало ли ви се? На всеки един графити артист му се случва. Помните ли къде ви се случи? Случвало ми се на доста места. Това провокация ли е? Това част от философията на това течение, изкуство? Как може да го наречем? Това е най-нормалното нещо по принцип за всеки, който се е хванал да прави графити. Виждаме една анимирана част от вашите графити и историята на може би тяхната. Какъв е смисъл? Какво е посланието? Какво е важното? Образа, темата, знака? По какъв начин вие се отличавате един от друг и как ви различава публиката ви? Защото, доколкото разбрах, вие сте едно общество. Всеки си има някаква линия, която е уникална за него и може би това не отличава и темите, в които работи всеки артист. Моите теми всеки път са различни, не мога да кажа. Всеки път имам различно послание. Последното нещо, което направихте, с какво послание беше? Че котката е по-силна от рибата. Искам да попитам и Жорж Димитров, който всъщност е диригент, но в случая е в ролята на галерист на галерия 1908. Как решихте това изложбено пространство да го посветите на съвременното изкуство? Между другото, тук в България ние доказахме и с последните ни изстъпления, които направихме по повод на различни инсталации в Европейския съюз като отношение към него, че не сме доста отворени към съвременното изкуство. Не се ли страхувате, че отваряйки една такава галерия, просто се обричате малко на успех? В никакъв случай, защото първо ние сме млади хора, заедно с другите двама съдържатели на галерията. Това са Виляна Врангова, която е цигуларка, и Свилена Врангова, която е балетен режисьор. С тях сме млади хора, с тях имаме проблема от това ние самите в нашите си области да бъдем достатъчно подкрепени от по-възрастните ни колеги, дори от учителите ни. И самите ние по този начин даваме шанс на наши съвременници, на наши връстници да се покажат. Вашата галерия се казва 1908 и има връзка с създаването на сградата, която се намира на Ангел Кънчев. Виждаме в момента как Насимо рисува фасадата на тази сграда. Не се ли притеснявате от това? Не се ли притеснявате, че Софийска община ще дойде и ще ви каже: махнете всичко, което до тук сте направили? Това е абсолютно реално, което може да се случи, но Насимо е известен с това, че той е графити. Ако той излага само вътре на платна,
то това не е пълното представяне на артиста на арт-графитите. Как стигнахте до него? Как го открихте? Все пак това не са много известни хора. Той ни откри. Той ни откри. При нас оставаме авторите сами да ни потърсят. Ние нямаме някаква специална политика, за да ги издирваме. Естествено, когато работиш утвърдени имена е страхотно, но нас има едно утвърдено име точно в стрит арта. Вие казахте, че това ви е първата изложба на графити. Тя, между другото, е една от първите в България, но какво ви направи впечатление от хората, които дойдоха на откриването? Приличаше ли на нормално откриване на изложба? Не. Какво? Те са съвсем различно общество. Те са страхотни младежи. Всички от тях си имат своя имидж, своя изглед, но са обединени от нещо страхотно. Може би от добротата, от желанието да се подкрепят. Неговите приятели бяха в галерията, помагаха му по време на цялото откриване. Това се случваше съвсем безкорисно. И аз такова приятелство не съм виждал от години, наистина. Тази изложба след 8 март заминава за Ванкувър, доколкото разбрах. Тя е поканена там. Как стигнаха до вас тези галеристи от Ванкувър, за да ви поканят? Явно интернет пространство е доста голямо. Това ли е варианта да пробиеш навън? Там бях забелязан и следователно имах покана. Какви са... Такава изложба. Какви са всъщност вашите послания, които наистина искате да отправите към публиката, която така или иначе се сблъсква с вашите работи по улиците? Публиката се сблъсква с милиони проблеми. Аз просто ги отразявам по моя начин. В моите картини. В един момент преминавате към картини, защото ние в тази изложба видяхме платна и то е доста по-различно. Искате ли да влезете в някой музей? Правя опит да обединя изящното изкуство с графитите. И следователно имам нужда от платна и нещо по-различно. Това по някакъв начин променя ли философията на графитите, които правите? За мен не, защото аз ги рисувам с абсолютно същата сила, с която излизаме на улицата. Вашите приятели как се отнасят към тази ваша официална проява? За сега всички са на 6 с това и поне колкото са ми го показали, са доволни. Според вас, бихте ли могли един ден да се издържате с графити? Аз се издържам с графити. Наистина ли? Да. Продавате графити? Продавам, да. Това означава, че има пазар? Според мен за всичко може да има пазар. Няма криза. Няма криза. А какво всъщност продавате? Платната или фасадите? Продавам и платна и работя също и по поръчки. Моите наблюдения в пазара на българско изкуство е, че почти във всички галерии това, което казвате, че почти няма пазар за съвременно изкуство. Има пазар по-скоро за нашите стари майстори, доколкото могат да бъдат стари. Те повече върват от съвременните. Вие все пак открихте вашата галерия с една обща изложба на Пламен Капитански, на Рушпака и на Живко Мутафчиев. Заедно с двама дебютанти, извинявайте, че ви прекъсвам. Единият е Боско, той е приятел на Насимо, също графити, а другото е момиче, се казва Искра Благоева, тя е завършила във Виена. Така, каква е разликата между тяхната изложба и това, което направи Насимо в галерията ви? Всъщност, имате ли продадени платна от предната изложба и продадени платна от неговите? В предната изложба имаме една продадена картина, тя е на Живко Мутафчиев, а на Насимо предимно сме продали до сега фланелките. Една картина за Канада. Една картина за Канада има продадена, плюс постерите. Това означава ли, че всъщност рекламните материали са много важни за вашето изкуство? Рекламата е важно нещо. Въобще. Не само за някакви продукти. Също и в изкуството е много важно. Ние владеем ли го това? Според вас. Аз питам вас като галерист. Вие какво правите за авторите си? Всичко, което ще бъде добре и за тях, и за нас. Благодаря ви. На добър час на това ново пространство в София. Дай Боже повече такива. А ние продължаваме с един друг разговор.